Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Олга Лазар, един от съоснователите на компанията Михи. Също така съм доцент в катедрата по анестезиология и повече от 25 години обучавам млади специалисти в болницата Емори в САЩ, град Атланта. Свалянето на излишно тегло не винаги е лесно, дори когато редовно спортувате. Защо така? Често пречи ниското ниво на енергия. Организмът бързо се уморява. Тренировките са по-малко ефективни. Отслабването не е само факт на тренировка. Важно е интензивността и разходът на енергия. По-малко енергия означава по-малко калории се изгарят и мазнините остават. Енергийният бустер – комплекс за усилване на тренировките. Дае повече сила, издръжливост и фокус. Помага за изгаряне на повече калории по време на същата тренировка. Добавим научно обоснование и ще разгледаме как работят основните компоненти. L-карнитин помага да се използва мазнината като източник на енергия. Повече движение означава повече изгорена мазнина. Кофеин увеличава издръжливостта и концентрацията. Тренировките са по-дълги и интензивни. Допълнително, горчив портокал стимулира метаболизма. Екстракт от зелен чай поддържа изгарянето на мазнини. Витамини от група В плюс кофеин помагат за производството на енергия. Подходящо е, ако тренирате, но теглото не се променя, бързо задъхвате, липсва ви енергия за интензивност, искате да ускорите изгарянето на мазнини. Как да приемате? Една порция 20-30 минути преди тренировка разтворете във вода в тренировъчни дни или в курс. В резултат на това повече енергия, по-висока интензивност на тренировките, повече изгорени калории и мазнини. Искате не просто да тренирате, а наистина да горите мазнини и да виждате минус на кантара, добавете Energy Booster преди тренировка, за да постигнете максимални резултати от всяка сесия. Комбинирайте с Fat Burner Max, за да усилите изгарянето на мазнини и да ускорите загубата на тегло. Опитайте умното отслабване заедно с Михи.